справи в защита играча с номер 16. Много добра техника на Павел Маринов. Прекрасен дрибъл. Успя да преодолее своя защитник и да отбележи 4-2. Много високо темпо. Новото лице на българския баскетбол, Александър Везенков, най-добрият играч в българския състав. Ще го следим с интерес. Павел Маринов. Успяхме да пропилем една разлика от 20 точки. Още едно брилянтно изпълнение на контратака. Много разумен. Аплодисментите са за Александър Везенков за хубавия пас, който даде към Чезар Костов. Трябва да се върне. Всичко беше нарисувано на лицето на треньор Александър Крутиков, когото показахме преди малко. Но да видим Павел Маринов сега. Страхотен мач за Павел Маринов. Мещеряков към Кудрявцев. Още един опит за 3 точки. Заспаха в защита високите играчи. Нашето момче Станислав Ваклинов е 207, така че не е толкова драстична разликата. Павел Маринов с дърпане назад. Не прощава папката. До тогава, ако гоним първото място. Следващия матч, 18 часа, следващата събота, отново в ефира на БНТ 1. Преднината е сравнително комфортна, но, както казах преди малко, знае много добре колко е важна всяка една точка Любо Минчев, защото е врял и кипява подобни битки. А това беше едно нападение. Но ще се реши между нас и Беларус първото място. Така че ако тук победим с голяма разлика, дори и там да загубим с някаква по-малко от тази, която победим тук, отново ще завършим на първо място. Дибост! Това е нормално в баскетбола, но като цяло първия матч победиха, сега борят с много и това е целта, класиране напред. Много концентрирано трябва да изиграят тези заключително 6 минути българските национали. Но... Отличен матч Павел Маринов. Има там коридор. Връща към Павел Маринов. Павел тръгва сам. Вау, какъв пас! Страхотен поглед, просто... Каква комбинация! Наистина фантастична комбинация. Много разнообразен играч. Понатрупа доста опити в чужбина вече. Ще играе в Стяла Букурещ. Ето, отново се надиграва и прави каквото си иска с защитата. Имаме много мариновци в състава, но тази вечер един е професор от тях. Професор Маринов. Павел Маринов. 21 точки. Погледнете каква атака. Кош и фаул. С възможност да... Сега чуваме и възгласи Павел Маринов. Заслужава ги определено това момче, роден през 1988 година. Израсна в школата на Ямбол. Премина и през Лукойл, и през Балкан Ботевград.